Теодора Йорданова и съм директор на Основно училище Иван Вазов в град Русе. Изключително съм щастлива и благодарна на госпожа Обеда Спърлинг и нейния неуморен, творчески и позитивен екип, че избраха нашата кандидатура и ни включиха в проекта "Обичам моето училище" към фондация Life Source Charity. Сигурна съм, че училището ни ще стане по-топло и по-уютно, а учениците ще са по-мотивирани и по-вдъхновени, защото цветните капели създават приятната атмосфера, подходяща за работа. Щастлива съм, че с неимоверни усилия част от екипа ми започнахме първата стъпка по осъществяването на проекта "Обичам моето училище". Децата започнаха да пазят средата около себе си. Децата се научиха, че това, което имат тук в стаите, не е просто даденост. То е изработено. Децата започнаха много по-активно да работят и с билките, и с аксиите. Всички тези ателиета са изключително важни, така че може би в края на този втори етап думата, с която трябва да го приключим, е устойчивост.